тази лятна резиденция в присъствието на Ататюрк. Така че ето ви и пак българския дух също тук в азиатската територия на града и по-точно в Бейляр Бей района. И вече сме на моста, продължаваме към новата европейска територия. Веднага продължението на пролива Босфора виждаме. Нататък е най-тясната част на пролива Босфора, където през 1988 година е построен Босфорския мост. И бялата сграда, която виждаме, това е Кулели, първото военно училище от времето на Османската империя и на Младата република. Утре с корабчето ще минем покрай това военно училище и по-подробно ще ви разкажа. И пред нас вече е новата европейска територия на града с високото строителство. За нашия град Истанбул с право можем да кажем, че градът има няколко лица. Лицето на Манхатън, обърнете внимание, ето ви лицето на Манхатън. Лицето на Ориента. Утре, след корабчето, посещавайки египетския базар, вие ще видите ориенталското лице на града. Ето за това с пълно право казваме, че Истанбул е един огромен контрастен град. Така че за това всеки намира по нещо и веднъж човек посетил Истанбул, някаква невидима енергия, сила, след време пак го кани, подканва да тръгне, да се стегне багажа и пак да го посети този град. Не на празно, защото на тази